В най-красивата и вълшебна българска планина, Родопите, се е сгушил Смолян, отдавна признат за един от най-гостоприемните и чисти български градове. Той е популярен и като туристически център, съчетал хармонично стара и нова архитектура, добре е поддържана инфраструктура и безспорно утвърдил се като гостоприемно място за български и чуждестранни туристи. Много е казано вече за легендите, свързани с този край. Като се започне с преданията за Дионисий, с любовта на Орфей и Евридика или многобройните битки на българите с византийци и римляни. Всеки българин поне веднъж е бил в Широка лъка, Чепеларе, Момчиловци, Гела. Виждал е Националната астрономическа обсерватория на връх Рожен или е чувал поне за прочутите агушеви конаци. А любителите на белите писти няма как да не са обикнали завинаги известният и в чужбина ски курорт Пампорово. Малко от нас знаят обаче факта, че тук цените на имотите и къщите гонят вече тези в столицата, а за някои обекти инвеститорите дават и много повече. Не се знае много и за водещите предприятия и фирми, които успешно развиват своите производства, изнасят отдавна продукцията си в много страни по света и от години работят по изискванията на европейските страни. Приоритетен за икономическото развитие отрасъл, разбира се, е туризма. В град Смолян и околните селища има стотици хотели, които през цялата година задоволяват вкусовете и на най-претенциозните клиенти. От комфорта на петзвездния лукс до уюта на малките семейни хотели. Тук показваме само 3 от тях. Хотел Макрелов, Хотел Кипарис и току-що реновираната Петкотакова къща. Вече предпочитан хотел за хората, които обичат вълшебството на старите родопски къщи. Ще видите също и няколко от успешните смолянски фирми и предприятия, достойно представящи продукцията си не само на вътрешния, но и на външните пазари. Родопска тъкан АД е отдавна известна в цяла България и в много страни по света с производството на тъкани пътеки, китеници, родопски одеяла и поръчкова продукция. Много от чуждестранните гости по традиция пристигат в магазина към предприятието, за да купуват красивите тъкани заради превъзходното качество на родопската вълна. Елитекс Богдан Богданов ЕТ е фабрика, която вече 10 години се занимава с производството на дрехи, конфекция, както и на работно облекло. При това само за пазарите на няколко европейски страни, сред които Франция, Дания, Италия, Холандия. От 1988 година започва работа фирмата Коко Импекс ООД и само 3 години по-късно става една от водещите фирми на вътрешния пазар на яйца и птичи продукти. След 1992 година в Коко Импекс сменят оборудването с германски машини, както и с белгийски инсталации за отглеждането на бройлери. За 2005 година предприятието е произвело 18 милиона яйца и над 500 тона пилешко месо. Част от продукцията изнасят и за Армения. Над 30 годишна е работата на предприятието Гама Кабел АД за производство на проводници и кабели. Дълги години то задоволява нуждите на българския пазар, но паралелно изнася продукцията си в Германия, Белгия, Франция, Финландия, Индия и други страни. Едно от най-успешните и представителни предприятия в Смолян е Родопея Белев ЕООД. То работи изцяло по европейските стандарти и хигиенни изисквания. Родопея Белев ЕООД е едно от основните предприятия, което задоволява нуждите на българския пазар от кисело мляко, кашкавал и сирене. Продукцията му е популярна като една от най-качествените в България. От 1991 година започва работа фирмата Арексим ЕООД Смолян. През 2005 година те спечелиха престижна национална награда за инвеститор на годината при малките и средните предприятия.
80 на 100 от тяхната продукция се изнася за Великобритания, Испания, Франция, Германия, Швейцария, Унгария и други страни. За последните няколко години са увеличили ръста на производството с 40 на 100. В Арексим произвеждат пластмасови детайли и инструменталната екипировка за тях. Фирмата е високотехнологична, има активи за над 10 милиона лева, а всяка година влагат над 1 милион лева в ново оборудване. Арексим е най-доброто българско предприятие за този тип производство. Паралелно в него развиват и друга дейност – търговия с оригинални градински мебели. Все повече европейски инвеститори започват да проявяват подчертан интерес към района на Смолян. Идваме тук в момент, в който голяма испанска фирма е вложила доста средства за закупуването на земя и се готви да започне строеж на жилища. Огромни средства в момента се инвестират и в близкия ски курорт Пампорово, като известно сдоби проекта Перелик. Районното управление на горите в град Смолян за първи път през 2006 година отдаде 2 ловни полета за организирането на ловен туризъм. Кметицата на град Смолян, Дора Янкова, е изключителен оптимист за бъдещето на Смолян. Община Смолян като важен административен, културен и образователен център в сърцето на Родопите е и важен икономически и стопански център. Това, което впечатлява през последните няколко години, анализирайки развитието на града, на общината, на региона е, че има укрепване на средния и малък бизнес, има инвестиции в тях, готвейки се за европейското членство, защото малкият и среден бизнес си дава сметка, че европейския пазар също трябва да бъде достъпен и за нашите смоленски производственици и промишленици. Това пък, за което в общината има съгласие, че града не е свързан като перспектива с туризма. Решенията, които Общинския съвет взе за устройване на териториите, които са атрактивни и които са свързани с туризма, като уширение на града в посока Райковски ливади и Смоленски езера, като стартиране на проекта Перелик, който ще даде възможности за нови лифтове, съоръжения, спортни, други дейности допълнителни, като стартиране на процедурите за подробни устройствени планове на ядрата Хайдушки поляни и ядро Момчиловци, дава основание ние планово да се развиваме и да подпомагаме инициативите на хората, които искат да инвестират в туризъм. Паралелно с това, тук дойдоха инвеститорите в туризма. Инвеститори от Испания, от Италия, от държавата Израел, от Русия, английски инвеститори, изявени български инвеститори. Както ще спомена, че в последната година ние имаме съгласувани повече от 6 жилищни блока за изграждане, което през последните 25 години не се е случвало. Нашия град е едно добро място за инвестиции. Едно място, където може да се предложи гостоприемство през 4-те сезона. И тези, които не са проучили района, дано не са закъснели, но все пак нека заповядат да проучат перспективите за нашия град и да свържат себе си с него. Защото един от градовете на успеха и на перспективата в България е град Смолян. Това, което допълни Дора Янкова, е, че не по-малко важно е общинската управа да се грижи за приоритетните социални дейности. А специално внимание се отделя и за духовните и културни послания и добри новини. Една от тях през 2006 година бе построяването и освещаването на българския православен храм Свети Висарион Смолянски. Първата нова църква в града за последните 130 години. Това бе поредното доказателство, че в Родопите мирно съжителстват минарета и камбанарии, често пъти градени с общ труд на мюсюлмани и християни. Едно от водещите културни събития за 2006 година стана невероятният великолепен спектакъл, наречен Рожен 2006. Традиционният национален събор не се беше провеждал 6 години, но благодарение на усилията на общинското ръководство и Министерството на културата,
както и на фирми-дарителки, на 12 и 13 август 2006 съборът събра 100 000 души от цяла България, както и много чуждестранни гости. На 3 сцени през тези 2 дни се надпяваха и надиграваха 6000 фолклорни групи, танцови състави и индивидуални изпълнители. Дойдоха групи за автентичен български фолклор и от Полша и Унгария. Хиляди бяха участниците самодейци от община Смолян. По традиция съборът на Рожен се откри с химна на Родопите «Бела съм бела, юначе» под съпровода на 100 каба-гайди. Скъпи гости бяха президентското семейство Георги и Зорка Първанови, министърът на културата професор Стефан Данаилов, министър Георги Петканов, синдикални лидери, много журналисти. Посрещаше ги лично кметицата Дора Янкова, която временно изнесе кабинета си в палатка на Рожен. И тъй като сме в планината и гайдата е символа на родопската песен, искаме да ви подарим една гайда. Благодаря. Това е много задължаващ подарък, ще трябва да научиш. Здравен работник в Привчето Лани е първата награда. Там на място. И тук ще ви на място. Много успех ви желая. Казвам се Христо Топчиев, майстор на родопската каба-гайда и чанти за съхранение на гайдата. От Смолян съм. За родопската каба-гайда най-специфичното е, че те е с много нисък тон. Това е най-същественото на гайдата, с разлика от тракийските, тия шопските журите и така. Родопската каба-гайда те съществува от много дълго време. Дори са смятани, че траките са свирили с нея. Мои гайди имам в цяла Европа. Дори имам гайди и в Америка, Китай има. Подканвам всички от Европа, дори от целия свят, да дойдат тук в Смолян, на Роженските поляни, да чуят песните на Родопа и родопските каба-гайди, които са звучни и се слушат вече почти в цял свят. Казвам се Минчо Минчев, от село Могилица съм. Характерното за мое занятие, който го упражнявам, е това, че се използва в бита. И напоследък страшно много се използва, почти всички прибегват към дървото, отбягват химията. Характерно за това занятие, специално нашето село, 38, 39, 40 година е имало 33 души занаятчии, а сега съм останал само аз. И може би на територията на областта сме 3 или 4 човека, които упражняваме тази професия. Аз съм третото поколение на моята фамилия. От 1885 година нашата фамилия се работи този занаят. Аз съм третото поколение, сина е четвърто, имам 2 внука, 5-то поколение. Продължаваме. Радвам се и щастлив съм, че съм роден в Родопите. Това е една от най-красивите планини на България. Най-доброто място в света, това е връх Рожен. Слава Богу, че вчера и днеска не беше разтревожен. А който разбира, наистина прачко спира. Браво! В интернет.
истинско. На здраве за България и за Родопите. Това е. Чествана беше и 140-та годишнина от рождението на отец Ангел Инджов, който е инициатор на първия общ събор на миряните от двете страни на границата през 1898 година. По онова време той е служил в черквата в село Соколовци, чието землище по силата на решенията на Берлинския конгрес е било разделено на две. Така селището остава в пределите на Османската империя, а най-хубавите му пасища в източна Румелия. По време на Рожен 2006 благодарните последователи откриха паметен барелеф на отец Ангел Инджов. Станахме свидетели на прекрасен фолклорен спектакъл, наречен «Звезден Рожен». На него пяха звездите на българския фолклор Златина Озунова, Валя Балканска, Христина Лютова, Илия Луков, Младен Койнаров, гайдарят Петър Янев и оркестър Стокаба Гайди. На Роженските поляни през нощта се изви най-дългото хоро, играно в продължение на 4 часа, водено от кметицата Дора Янкова и министър Стефан Данаилов. На хорото се хванаха 10 000 българи, които станаха свидетели на зрелищни ефекти по небето.
Истински звезден дъжд от метеорния поток Персей се превърна в естествен декор на нощните сцени на Рожен. Малко известно е, че именно от Роженския събор изгрява звездата на Валя Балканска. За мен Рожен е един рожден ден. Рожен, тя самата дума отговаря за това нещо. Невероятно беше тогава. Млади хора, щастливи хора, засмяни, весели. Но ето не присъхва водата, когато тръгне. Много трудно може да се спре една река. Песните, както виждате, и нови излизат, но усещането, че се стараят много тези изпълнители да изпълняват по-старите песни. По-стария теркип на песни, на музика, на издирване. И това е радващо, защото по този начин традицията се съхранява. Това е българското. Това е срещата. Да срещнеш след 20 или след 30 години човек, да видиш как е, какво е. Но има ли веселие? И ще има. Било е и трябва да пребъде. През 2006 година в Смолян доказаха, че това е един от градовете, в който умеят да създават добрите новини. Новини за съзидание и градеж, носещи послание от родопчани, които искат България да е силна и да има нов дух. Не случайно за Родопа планина са казвали още преди векове, че е българската твърдина. Тук знаят и днес, че истинските родолюбци са длъжни да градят и да пазят българското.